Днес трябваше да отидем в Canadian Tire, за да първи път виждам магазин, в който да има толкова много решетки. Клещи за $25 са заключени, дори и тези за $12. Всички малки неща, за да не бъдат откраднати. Нивото на криминалност не е толкова висока, за да сложат всички тези решетки. Предполагам, мениджъра на Canadian Tire Кембридж така е решил. На нас ни трябваше гъба, която да закача за бормашината или винтовера, за да чистя по-бързо и лесно. Купихме тази за $9. Препоръчвам я, но не за толкова замърсени места. Ако трябва да чистите плочките зад печката или самата печка, препоръчвам тази гъба, която имаше също в магазина, но съжаление ние не купихме от този вид. Намерих я в Шейн, България. 3 гъби с различен диаметър за 10 и 12, за което е много добра цена спрямо тази в Канада. Аз трябва да чистя тази вана. Пожелайте ми успех. Ако искате да научите още съвети за почистване, да намерите ефтини материали от Шейн и Темо, които в България ви ги продават бриколаж, практика и други супермаркети на двойни цени, пишете коментари, харесайте и споделяйте видеото.